Сега ще виж как ще замириш. Защо? Защото то се е масерация до путрефакция, т.е. докато изгние се киснат тези неща. И това нещо е страхотно силен бактерицид, фунгицид, инсектицид, а не влияе на калинките и пчелите. Това е интересно. В смисъл невероятно нещо. И това нещо се динамизира, т.е. се бърка в две посоки. От какво каза, че е направено? Покрива глухарче и полски хвощи. И вода. И вода. Това, което е турта и после се разрежда 1 към 5. Тоест от това ще стане 1 тон. Да. За всичко ще стигне. Да. И това ми е вече третия бидон за тази година, който използвам. Доста странно изглежда. Това нещо? Ми поливаш, значи първо динамизираш, въртиш го, после сипваш на дъното на кофата и 5 части вода и след това хем поливаш долу корените, хем с лейката направо цялото растение го обливаш. Това е само да пръскаш доматите с син. Говорил с хората ми, не само син камък, за съжаление. Тези дет на борсата продават, така че минимум 11 пръскания има един домат, за да стигне до нас. И вика няма, както се казва в рекламата, без пестициди няма краставици. За съжаление, докато е тези течните торове, те ти играят. Тоест искаш да кажеш, че ти само с това нещо пръскаш всичко. Да. Но е сега... Нищо не купуваш от магазина. Не. Въпросът е, че примерно сега имаше един дъжд четворка, който ги унищожи. Значи аз мера киселинността на дъжда. В стъклен съд събираш и с хартия. Тя се отцветява и после сравняваш по табличката. И нали, pH 5,5 вече започват поражения. При pH 5 са частични. При 4,5 изгаря. Тая година имахме четворка. Сме 100 киселинен дъжд не сме имали до сега. Да. А какво зависи да има киселинен дъжд? От серен, триокис и четириокис, т.е. от заводите на запад, от колите, от самолетите, от всичко, което гори дизел, керосин и така нататък. Т.е. неща, за които ние нямаме пряко